Вие, Николета, приемате ли да се откажете от целия лукс и да живеете под един покрив с картицата? Ще видиш, че няма да го направим. Приемам. Николета, ще следите ли картицата в добро и лошо, докато един от вас победи? Да. Това вече ми изби рибките. Аз ще участвам в картицата. Не знам точно какво ще се случи в това шоу, но ако искаш да бъдеш до мен и да живееш с мен, ела на кастинг. Ако искаш да бъдеш част от първия български сезон на картицата, шоуто, което разтърси целия свят, ако искаш да живееш под един покрив с най-големите звезди на България и ако смяташ, че можеш да разкриеш кой е картицата, ела на кастинг! 15 и 16 февруари Бургас, хотел Приморец. 17 и 18 февруари Варна, фестивален и конгресен център. 22 и 23 февруари Пловдив, хотел Лайпциг. 24 и 25 февруари София, хотел Принцес. Голямата награда е 250 000 лева. Възбужда ли те неизвестното? Ела на кастинг.